Тази вечер такова време ще отделите на мен и на моята прекрасна нова лекторка Ели в нашата платформа на Coaching Creole. Сега, вярвам, че в тези 30 минутки, в които ще си поговорим, ще придобиете още една така по-ясна представа за това какво тя прави, но до момента от това, което виждам и чувам и много се радвам всъщност от факта, че толкова много хора се включвате в нейните лекции, в нейните сеанси, като един специалист, терапевт, който първо е гласувал доверие на мен, след това е протегнал ръка към всички вас. Вярвам, че ще допринесе много, поне на тези, които са, как да кажа, готови да приветстват себе си по един различен начин на ниво на осъзнатост или там, както който по какъвто начин иска да го интерпретира. Сега пускам и Зоя да се представя накратко. За тези от вас, с които не се познаваме, аз съм Станислава Павлова, основател и много горда всъщност с факта, че се умяхме да изградим една такава платформа като Coaching Creole. Какво всъщност правим на платформата е наша много голяма мисия през последните 5 години. На 8 декември стават 5 години. Живях дълги години в Лондон, но по други обстоятелства се прибрах и вече съм в България една година. Много съм щастлива, че виждам толкова будни хора. Не само по света, а и виждам в България колко жадни хора има за една друга осъзнатост, за един друг начин на живот. И това само може да ме кара да съм много щастлива и много да се радвам, че благодарение на това, което съществихме и сформирахме тук на тази платформа, всъщност ние дадахме възможността на такива хора, на такива специалисти като Елица, да бъде част от нашия път, да достигне до всички вас, да предаде нейните знания, нейните умения и не на последно място да допринесе за по-добрия, по-спокойния начин на живот. Защото в днешно време, съгласете се с мен, че така, изпитваме изключителни, как да кажа, да не използвам някакви думи, които са отрицания, но ще го кажа, че усещаме доста напрежение в ежедневието като цяло. Аз професионално се занимавам с коучинг и не случайно платформата се нарича Coaching Creole, но пък от друга страна, зад тази дума коучинг стоят едни много дълбоки и много различни понятия на психологията, на подсъзнанието, на невидимото, на онова на обятното от менталното ни състояние, от това очите да видят, ръцете да пипнат. Така че може да се абстрахирам от името или от определенията, по-скоро да се отдадем изцяло на това, което срещаме като хора по нашия път и по-специално тук при нас, сред нас, защото не са случайни хората. Всеки по един или друг начин ще допринесе за всеки един от вас, съм сигурна, осъзнатост и хубаво изживяване. Така че чести почитания, благодарности към всички вас, с ръка на сърцето. Искам да ви благодаря наистина за всичкото това време, което отделяте, подкрепяте, споделяте, изпращате поздрави, имейли, радостите ви, притесненията ви. Знам, че е много съкровено всичко това, което споделяте и не е никак маловажно. Срещала съм през всичките тези 5 години изключително много истории. И много бях щастлива, когато достигнах до Елица и нейните познания по синергоетика. Аз самата в момента преминавам тази седмица през много интересни фази. Ели, благодаря ти за това, че си тук сред нас. Благодаря ти за това, което си ти. Наистина много съм щастлива, че имам възможността
да бъда моста между теб и всички тези хора, които достигат по един или друг начин, благодарение на мен, на теб и на всички останалите наши приятели, които споделят това пространство. Благодаря ти много, наистина. Аз искам така да в днешната среща, тук в рамките на 30 минутки, малко да навлезем повече в нейния преход, в нейния път, пътя, по който така те отвори към синергоетиката, да споделиш малко повече за теб самата, за твоята история. Знам, че си споделяла тук, там, в някои от излъчванията в Zoom до момента, но сякаш повече фокуса днес да бъде върху теб и твоето преживяване. Сподели ни малко повече за това как започна всичко при теб. Първо и аз благодаря, абсолютно съм благодарна за възможността, за допира с теб, с всички тези хора. Както казвам, никога не е едностранен процес, всичко е обмен. Така че цялото нещо, което се случва, то е в полза и за благо на всички ни. Моята лична история, така дълги години работих в сферата на красотата, като последните 10 години професионално се занимавах с интериорен дизайнер. И преди 4-5 години така тръгнах изцяло към по този духовния път. То беше след като загубих баща си. Много така беше изневиделица. Макар, че абсолютно в него период бях си така в едно мое си дъно. Дъно чисто емоционално. Едни негативни мисли, с един гняв, който бушуваше. Месеци наред се опитвах да го потуша този гняв, но по никакъв начин не можех. То ме като и изяждаше отвътре. Лични така проблеми с дете в семейство. Просто се въртях в моя си омагьосен кръг. Започвах нова работа в нова фирма. Ще беше така, сина ми претърпя една операция. Всичко много се скупчи така за кратко време. Бях абсолютно нестабилна. И баща ми просто изневиделица. Така се разделихме с него и това някак си ми беше големия шамар. Дори където го казвам, аз все още да, много съм си го обичала и ние сме били в много добри отношения, но дори не очаквах, че така ще се срина. Аз изпаднах на пълното дъно. Не можех да повярвам, че това се случва. Дори в семейство майка ми беше много по-стабилната емоционално, аз бях просто като неадекватна. И този шамар, не знам, не мога да ви го опиша. Просто дойде една голяма ръка, заби ми един шамар и абсолютно забравих в това, в което си бях. И просто казах, не може да е това живота. Няма как да е само това. Има нещо друго. Искам да разбера какво е. Абсурдно ли това да са ми целите, това да е смисъл, има там някъде нещо по-дълбоко. Началото съвсем тръгнах с някаква литература. Даже първата книга, мисля, че която прочетах, беше Пътят на душите на Майкъл Нютон. Оттам се започна един глад. Започнах книга след книга. И то реално, което се случва в потока, като влезе човека и идва през някакъв източник и кое да се случи. Правих някакви опити, което съм споделила, абсолютно не можех да медитирам. Никакви въобще такива лични практики за свързване. Правих някакви опити за регресия. Пълен крах, пълен неуспех. Така една година някак се лутах. Търсех нещо. Докато в един момент се започна, може би как моя близка беше, препоръчаме нейна приятелка, която се занимава с тета хилинг. И в интерес наистина да тета хилинг ми беше пълния допир с нещо енергийно. Което на този етап на мен ми беше вау! Като усещане как така стоя, това тяло се движи. Дали, да, просто само като се сетя, нали, преди няколко години как аз съм се чувствала при допира. И така започна моето търсене. Записвах се на някакви курсове, карах някакви обучения, някакви онлайн програми. Просто търсех което е моето. Дори в един момент си мислех дали да ни запиша да се обучавам за тета хилинг. Просто това ми беше допера с нещо енергийно. Докато съвсем случайно, първо между другото, което беше, попаднах така на едно обявление Деси и Милуш, които са организаторите на акашови записи.
Беше някаква около нова година медитация с учителите от Шамбала. Включих се, между другото, заспах. Нищо не помня. Просто сложих се слушалките, почнаха да водят, да говорят, буквално заспах. Степнах се по някое време към края и така. И което казвам, е сега вече с пълно доверие, когато те затисни и заспиш. Абсолютно си отворен. Една седмица след това, както да кажем, преди един месец съм си мислила да се обучавам за тета хилинг, изведнъж ми попада съвсем пак така, въртейки, скровайки във Фейсбук, обучение по синергоетика. Но, където казвам, ей, това е, нали, потика на душата, просто отворих и ни очи, свързах се с дамата, която водеше обучението. Задавах и някакви въпроси. Тя ме препрати към сайта и първо да попрочета малко, така да видя за какво става въпрос. И след 2 дни просто казах, записал се, хвърлих се просто в абсолютно материя, която ми е толкова чужда, толкова непозната. Беше такъв първичен инстинкт и импулс. И в момента, в който започнах, се докоснах абсолютно, което споделих от първия ден, аз казах, аз ще стигна до края. Независимо какво ще се случва, ще стигна до края. Наистина е много важно човек да може да усети чисто интуитивно това, което може така да го привлече още повече, че ти си тръгнала от някъде. В интерес на истината, много бързо си стигнала до твоето нещо. Аз, честно казано, вървях доста дълъг път, макар че коучинга още в първия миг ме грабна и то по-скоро самата дума и значението й. Това беше далечната 2015-та. И тогава започнаха големите трансформации. Отидах в Англия. Представи си за цялото това нещо, за да го случи човек, може да направи какви ли не неща. Ели предстои едно иницииране, както с теб обичаме да го наричаме. Предстои старта на обучението на първите, на основите всъщност в синергоетиката. Вярвам, че голяма част от хората, с които сме достигнали към този момент, т.е. днес ни е коя среща поред? Четвърта? Пета? Да мисля. Да. Вярвам, че така са провокирали някакъв интерес. Виждам, че и тук се включват още хора. Със сигурност съм видяла Марианка, Мариана Иванова, здравейте. Зоя знам, защото снощи също слушах, всъщност прочетах нейната обратна връзка. Веси от Германия, Мирена Шанкова и другите дами, които са се включили. Знам, че вчера имаше един господин, който споделяше в вашата среща. Ще се радвам да ни задавате въпроси, пишете, нали, ако има нещо или ако желаете, може да се включите и вие на камера. Всъщност тази наша среща и това интервю малко е по-нестандартно от тези интервюта, които до момента сме водили в Coaching Reel и ще кажа защо го правя по този начин. Сметнах, че с Елица мога да си го позволя, тъй като тя е доста гъвкав човек и така я усетих. Идеята тук ми беше, че самата синергоетика като метод е наистина много в енергийно усещане. И затова си казах, че би било много по-добре, нали, вие да можете да усетите нея като било то като терапевт или било то като водач, аз обичам да го наричам. Не знам, Ели, ако имаш някаква друга дума за обучението, нали, в каква функция влизаш, можеш да афишираш, да ми я споделиш. Когато водя обучение, тогава съм учител. Учител и ученик. Искаш ли малко повече да ни кажеш за самия процес по инициирането? Нали, в никакъв случай да ни разкриваш цялата процедура как протича, просто за да имат идея хората, които сега са се включили от 1 ноември, вече са отворени вратите за тази програма. Аз лично за мен много предизвика голям интерес, защото едно такова иницииране ние самите за себе си се дигаме на едно друго, по-различно ниво на осъзнатост. Отделно от това и ние самите вече след това бихме могли да бъдем в процеса на надграждане, нали, след като тя ни води като учител в следващи нива на обучение, да бъдем
и полезни на други хора, които може да терапевтираме. Да, между другото, което каза доста бързо, че съм стигнала. Факта, че бързо намерих моя метод, който бях изподелила, но наистина през самото обучение, минавайки всички тези нива, трансформациите, които случих, са много дълбоки. С на една от работите ми, моя колежка, така се случи, че година и половина сме нямали някакъв по-близък контакт. Аз започнах на друго място, тя на друга работа. И когато се срещнахме, тя не можеше да повярва и стоеше пред мен и казва: "Ти не си същия човек." Нали, какво се случи с предната? Старата Елица беше едно невротично същество, изнервено, ама едно мрънкащо, недоволно, се нещо не му беше окей. Като цяло Зоря Овенсън, имам огън много в себе си. Този огън много беше трудно да го обуздавам. Така излизаше много лесно. Затова казвам, че наистина метода случва много дълбоки процеси. Мога да кажа, че за 4 години понякога така се замислям и учу, че всъщност този път го вървя 15 години. Толкова интензивно, толкова много неща ми се случват, като, дали казвам, пътя не е розов. Нали? Пътя към себе си и това да се опознаеш и да си видиш всички сенки, не ми е бил никак лек пътя. Много съм падала, много се губих за тези години, но ставаше бързо. Примерно изпадам 2-3 месеца, на дъното съм, после започвам, дигам се, пак се свързвам със себе си, тръгвам в една посока. И то е просто нещо след нещо. Ама няма, имало и периоди, в които всяка седмица нещо ми се случва и имам една така съседка, много изподелям на нея и примерно като отиде, викам: "Чакай сега ти тя." Е, сега това пак стана, да просто е следващото. Малко така, също това казвам, карам ускорен курс на обучение, Всъщност, защото и аз съм ученик на живота. Абсолютно в синергоетика, да, но когато водя обучението съм учител. В останалото време съм просто един човек, който мога да подкрепям, да предам и да подкрепя с всичко, което аз мога като умения, давайки най-доброто от себе си, но, нали казвам, не мога да дам гаранции и обещания, но мога да дам това, което е най-доброто от мен. И продължавам да бъда ученик и на други хора, и на учители, и на живота. Така че ученици сме до края. добре, да разбираме, че има материали, сухата теория. Сухата теория, материалите, базовото ниво по принцип там е повечето материали. Как се случва? Така, има схема на работа 10 работни дни, като тези 10 работни дни, един работен ден и един час на ден. Нали, така го разглеждаме, уточняваме, че са 10 работни дни, защото обучението ни върви в строго определена рамка, започваме от ден 1 и до ден 10 без прекъсване. 10 дни, в които работим, може да ги разпръснем за един месец, може да бъде за 2 седмици. Аз лично, когато се обучавах, минавах 2 дена в един. Това е към мен просто, нали, след време разбрах. Аз дори когато започнах се обучавам, абсолютно дори допреди година не бях сигурна, че искам, че това е нещо, което е моето и това е пътя ми. Нали, в един момент ми се показа и ми се беше другия шамар, който каза: "Нали, трябва да тръгнеш вече по своя си път." Но в началото се тръгнах с изцяло с презумпцията да лекувам себе си и да го правя за мое лично израстване. Да, дори и базовото ниво го взех за 5-6 дни. Почнах по 2 дена в един, но беше изцяло отдаване в процеса. Когато аз съм имала ученици, не, правим го, когато е удобно на човека, правим си графика, дали след през 3-4-5 дена, няколко път може да иска и през седмица. Нали, вече много се разтакава във времето. Добре, нали, поне в рамките на месец да се вземе. Но не поставям крайни условия. Като има схема на работа, деня по който се работи е тема, намерение, има изчистващ сеанс, който е с продължителност 40 минути. Следващите 20 минути е вече инициацията, посвещението в енергиите. В базовия блок са 8 основополагащи енергии. Вече след това в следващите нива там започват повече. 8. 8, да. 8. Окей. Затова казах, постепенно се преминава в нивата. Ако в базовия блок са 8, и работим с една енергия, посвещение в една или две енергии, вече в първи пласт, там взимаме за 18 дена 90 потока.
Там вече се започва по 4-5 енергии на ден да влизат в енергийното поле. Да. Като базовото ниво има и домашна работа. Като домашна работа, сега те са съвсем нещо като вчера, което направихме, да се направи една медитация, да се направите една практика за продишване с рода, практика за помиряване с рода. Неща, които са съвсем елементарни, не става въпрос за някакви курсови работи или нещо такова. Има си описание, всяка една има описание за метода, какво представлява. Макар че тези текстове съм ги качила и в сайта ми. И съответно всяка една енергия за какво работи. С описание за самата енергия. Не е нужно да се учат или да се знаят. Искам да ви кажа, че когато съм се обучавала, в момента съм прочитала дадена енергия за какво е. Оттам нататък не ги отварям, не ги препоръчам. Който иска, естествено, може да го правим. Въобще не е нужно да ги знаем енергиите. Добре, може ли линк? Да, Мирена, ще споделим линк, или ако имаш под ръка линка, може да го пуснеш. Сега, може да задавате въпроси. Аз ще започна, всъщност ще задам въпрос към всички, които сега са се включили тук. Вече в последствие това видео ще достигне до хората, които са се регистрирали, нали, за да получат тази наша среща. До тях също ще достигне тази информация. Така че някой, ако се притеснява от камера, може да зададе въпроса в чата. Ако не искате да се упоменава името ви, може да ми напишете анонимен две точки и въпроса. Аз ще се досета да не чета името преди това. Говориме си с тайни кодове. Има, нали, от гледна точка на GDPR-а, за това, че всеки трябва да уважава личното пространство на другия. Дами, и ако има господа, тъй като има някои номера, виждам, че няма имена, може да е някой господин зад влязлия профил. Искам да ви попитам, всъщност, до момента работили ли сте на енергийно ниво с други специалисти? Може да ми отговорите с да и не. Да, ще ви изчакам, нали, малко да ни дадете обратна връзка. Някой, ако желая, може да сподели също какъв е бил метода, нали, който сте използвали. Само с да и не, и метода прецените, може да споделите. Добре, Мирена, благодаря. Останалите също ще изчакаме. Ели, междувременно, всъщност след кое ниво може дадения човек, след като се инициира, може да терапевтира други хора? Като цяло може още след базовото ниво, стига. Да, ако се покаже, че този човек е готов, може още след базовото ниво. Като цяло сертификат, който е с степен, те си имат градация на степените в синергоетиката. Първата степен е синергет, след това се минава мастер, грандмастер, прогресолог, сакрална етика, вече последната, най-високата степен е протомагистър. Синергет се дава или по специални заслуги на след блок на твореца, базовото ниво, или след завършване на първи пласт, нали, поне първите две нива. Тоест, сертификат не се дава след първо не е ниво. задължително, че издавала съм такъв сертификат, ако усетя, че човека е готов. Ако може, тук говорим, нали, да има една етика, да може да борави по правилен начин, макар че не можеш да проследяваш дали ще бъде по правилен начин. Но чисто да, че има качества и умения, с които да може да работи. Издавала съм още след базовото ниво на дами. Но което казвам, наистина за мен, за сертификатите, така или иначе, техниката за да провеждане на сеанс за друг човек се взима още на базовото ниво. Тук на някой дали аз ще му издам сертификат, нали, така или иначе сертификатите са онлайн темплейти, нали, не сме от Министерство на образованието такъв официален документ. Тук е вече до наистина етиката и честността на човека и той да поеме отговорност и да е със ясното съзнание, той може ли и знае ли какво прави.
Или по-скоро от тази гледна точка. Иначе не можеш на някой да му забраниш, ако иска. Както самата аз им още веднага след базовото ниво, но не съм тръгнала да работя с външни хора. Работих в началото изцяло с майка ми, с снаха ми, с приятелките. Няма как. Казвам на хората да не бързат, говоря за външни клиенти. Нали? Приятелски кръг трябва да се очупиш, трябва да имаш опит. И то почваме през близките си хора. Но за да стигнеш до непознат човек, там... по-добре. Самата аз, когато се обучавах, пак така, в описанията за градациите на степените се казва, че... реално е пето ниво, всъщност. И след завършване на третия пласт, попитах моята учителка така и така, нали, мога ли, много ми беше важно да имам сертификата, че аз вече имам право да обучавам. И тя ми каза, ако държиш много, мога да ти го издам, но тук е въпроса, ти чувстваш ли се готова? Нали, има все още, за да го има този пласт, за да ги има тези теми, които още да се преработват, човека има още какво да работи със себе си. Нали, това, където казвам, не може да тръгвам да изцеляваме някой друг, да лекуваме някой друг, като самия ние сме с толкова много рани. Та абсолютно ми прозвуча като моя истина и казах, да, предпочитам да се завърша и следващото ниво, тогава вече. Но за да започна да водя обучение, бях минала и шесто ниво. Което беше още едно отгоре, за да се престраша в един, да почна аз да водя обучение. С хора, с клиенти съм работила. Но чисто още техниката за сеанс с друг човек е още от базовото ниво. Но първо ползвайте човека да се го ползва за себе си, да укрепне с близките си, приятелски кръг. Вече които са специалистите, ставайки по-стабилни, минавайки поне няколко нива, вече тогава да почват с или точно клиенти. Да. Добре. Също към нашите участници тук в Zoom срещата. Чувствайте се наистина така в затворено пространство. Не случайно правим тези срещи в Zoom. С цел вие да се чувствате по-комфортно и по-така обезопасени от всякакви други външни влияния или коментари. Сега, виждам, че Лейла е пуснала коментар. Но след малко ще го прочита. Исках също и да ви попитам дали така първоначално, ако тези от вас, примерно, за момента срещате или се сблъсквате за първи път с някакъв такъв вид енергиен терапевт или изобщо метод, който до момента не ви е бил ясно, нямало е никаква яснота или... Някакси така има леко недоверие, не се е появил правилният човек като терапевт, на който да се доверите. Може ли да ни споделите, нали, с какво точно ви провокира синергоетиката, за да се регистрирате, за да влезете, за да опознаете лица? Вярвам, че вече сте придобили така визия за нея и усещано това, през което минахте през всичките тези дни до момента. Ще ви бъда благодарна да коментирам, за да имаме диалог, да има обратна връзка и да може да ви насочим по най-правилния начин, нали, за това какво се случва и какво предстои в нейните срещи от тук насетне. Тъй като темите са и много интересни, които предстоят следващата седмица, следващия месец, но няма да ги издам. Сега. Ели ще прочита коментара. За първи път чувам за този метод. Ще се запозная допълнително, но искам да попитам в какво помага трансформира синергоетиката лично за самия човек. Благодаря. Дали ме чу? Да, чух. Метода синергоетика, това е абсолютно метод за себе познание, себе развитие. Най-кратко, чисто което е в логото, в представенията, пътуване към себе си, да стигнем до нашата истинска същност. Да излекуваме всички рани, да трансформираме или да не е всички тези, за които имаме ресурс и успеем в този живот. Абсолютно да работим с душата. Свързване качествено с душата. Качествена връзка между висшият аз и тая душа. Достъп до свръхсъзнанието.
Нали, знаете, съзнание, подсъзнание, свръхсъзнание. Започваме вече да използваме свръхсъзнанието. Преработват се темите. Много бързо се получава освобождаването от блокажите. Много бързо се случват вътрешните трансформации. Накратко казано, да бъдем хармонични, да бъдем спокойни, да се обичаме. Така, първата жена, с която работих, първия ми клиент, нали, не можем да кажем ни строги такива резултати. Гарантирано това ще се случи. Но, примерно, след серия индивидуални сеанси с нея и така нейните приятели казват, добре, добре, и сега как се, нали, какво му ще ни кажеш за това, което беше? И тя, ами, какво ви кажа? Искам отново да живея. Нали, жената имаше много сериозни, така, сериозни препятствия, здравословно, с децата и свързани. В един момент е била точно на абсолютното, тоталното дъно. И това беше, да, каза, искам отново да живея. Искам да бъда част от този живот, което не знам по-ценно от това. Да, аз, ако ми позволиш, бих отворила една скоба. Може би, давайки пример през моя личен пример, нали, хората... Не се познавам с голяма част от тук присъстващите, може би само с Веси и Шварц. Сега се познаваме от дълги години, вече сме заедно по пътя на осъзнаване, на себеопознаване, на здрасти, мила. Тя е голям боец и е неотлъчно с мен, с голяма част от терапевтите, които са на платформата. Мисля, че Ели ти изпрати телефона на Viber, може да се контактне с нея. Благодаря, мерси. Моля, аз ще споделя с всички вас, че всъщност до преди две седмици бях, както казах, от една година съм в България и работейки върху себе си последните няколко години, докато живеех в Англия, аз усилено се занимавах и изцяло всъщност развивах платформата и с това, с което се занимавам като консултация, като специалист. Но в последната година реших, че позиционирайки, свръщайки се в България, искам да навляза отново в корпоративния свят, където всъщност започнах работа от 9 до 5. Разбира се, това не ми е представлявало никаква трудност. Аз съм на 38 години и смятам, че за мен социалната среда е изключително важна и мога да допринеса много за голяма част от хората, които срещам по пътя си. По една или друга причина, аз съм много свободен човек и с цяло това, което правя, инвестирам не на 100, ми на 1000% от себе си. Но стигнах до едно състояние на моето тяло, на, нека така директно да го кажа, на тотален бърнаут. Преди да срещна, всъщност ние с Ели се запознахме лятото, в последствие, нали, решихме, че ще стартираме от есента, тъй като платформата лятото, август месец, имахме почивни моменти. И така, започвайки с нея, но аз реших, че искам да помоля, нали, да направим терапия с нея. Исках да усетя нея изобщо като енергия. Не е било изпитателно от моя страна. По-скоро имах нуждата да се отдам на една такава терапия енергийна. Аз съм много съм работила с себе си през всичките тези години, вече 8, с различни специалисти. Мога да кажа, че не на всеки се доверявам. Подбирам си доста внимателно хората, на които да се доверя. Още повече хората, с които да работя на платформата. Бих казала, че в онзи ден, т.е. в понеделника, когато с нея направихме тази среща, аз толкова сладко бях се наспала, станала, оправила съм всичко така, започнала даже да работя по моите си проекти и в 9 часа сутринта имахме среща с Ели и аз, нали, се подготвям за терапия с нея, при което толкова сладко си заспах. Толкова лекота усетих в себе си. Не знам как да ви го опиша.
Усещах изключително голяма сила и много енергия. Просто аз съм носила в ръцете ми, в дланите. Аз не съм енергиен лечител. Минала съм основни и за напредващи тета хилинг, но лично съм го направила за себе си. Никога не съм целяла да бъда енергиен лечител или да работя с някого. Било ми е любопитно как протича самия процес и така нататък. Може би поради тази причина съм имала съм отворена всъщност да усещам толкова на енергийно ниво терапевта, нали, с който му гласувам доверие да работя в случая както е с нея. Много беше интересно. Хвърчаха, летяха някакви картини в главата ми. След това мигновено, нали, в момента, в който се свързахме обратно с нея, нали, за обратна връзка. Ели, чак сега всъщност осъзнавам, като тръгнах да го казвам това. Всъщност аз осъзнавам, че много голяма част от нещата, които ми хвърчаха като на филмова лента, аз не се сетих за тях, за да ти кажа тогава на момента. Към момента също не се досещам, нали, какво се случваше тогава, но имам спомен, че нещо се случваше. Но аз толкова сладко просто си се отпуснах и си заспах отново. Та, всеки, нали, през неговия си процес, истината е, че аз бях много изморена от физическа гледна точка, емоционална гледна точка. Когато нещо не кореспондира с моята ценностна система, аз това граничи буквално за мен с тихо убийство. Буквално аз така се чувствам себе си. И всъщност причината, поради която напуснах предходната ми работа, беше лъжата. Всъщност нещото, което мен изключително много ме изкарваше извън равновесие, не е процеса на работа, не е тежката работа, не е големите отговорности, не е екипа, не е хората. Винаги съм намирала начин да бъда супер политически и да се отнасям към всеки един от колегите ми, но прекалено много ми се натрупа да знам, че дадени хора лъжат, за да достигнат до нещо. Нали? В случая главната цел беше пари. И това нещо мен ме убиваше много. И в момента, в който взех това решение за себе си, да продължа отново по пътя, до който бях стигнала и бях направила пауза, просто защото не знаех до каква степен в България нещата, хората са отворени към този тип терапии и така нататък. Аз пък от друга страна много се радвам, че срещнах такива хора и лица. И си казах, окей, ето, това е знака. За мен има хора. Аз продължавам в мисията на Coaching Real. Има защо хората да имат нужда от тези водачи, от тези учители, от тези хора, които имат знания, те да го предадат. Бях много щастлива, като взех това решение. Сега съм по-спокойна и пак ще кажа, много съм щастлива. Ели, благодаря ти безкрайно много за това, че просто ме докоснах се и ме поведе и много съм доволна. И аз благодаря. Добре, сега да видим другите коментари. Само един момент, няма да чета имена. От една година търся метод, начин да намеря себе си. Надявам се да съм го открила при вас, Ели. Ще се опитам да прочета и да разбера час по-скоро как да излекувам себе си. От 17 години съм с паник атаки. Аз също, но по-скоро. Направо, знам как се чувстваш. Така, чакай, че се развълнувах малко. Световъртежи и чувство за безпокойство и тревожност. Дано това ми помогна. В принцип, паник атаките просто сега съвсем като кратка вметка. Там е някъде много, където се е държан контрола. Идва паник атаката в един момент да покаже, не можеш повече да държиш контрола. Затова идва и ти залива и ти. Знаете, аз също съм имала паник атаки. Първият път, когато ми се случи, не знаех, нали, какво е.
имах чувство, че ще умирам. Нали, умирам в този момент, почвен. И абсолютно изпадаш, да, в един ужас, че не, по никакъв начин не можеш да контролираш тялото си или да си въздействаш. Това е някъде в един момент вече идва, много е държан контрола. Нали, стискано е, стискано е, стискано и то вече в един момент през тялото рухва, за да покаже, че вече не може да се държи контрола. Да. За мен да. Слушайте. Като цяло по-леко, казвал съм го, мисля, че в предните участия, като цяло по-леко преминава процеса, когато се започнат серия индивидуални сеанси. Обучението се е предизвикателство, наистина. Обучението е за хора, не е за всеки. В смисъл не, че да е богопомазан или избран, но наистина човека да е готов да се изправи пред себе си. Нали, тук няма да е сега, не е метода лош, не е, нали, черен и така нататък, но в нас има много. Много сенки, много тъмнина, която тя ще почне да излиза да се я видим. И обикновено, нали, когато всички тези страхове, които са навътре, излязат на преден план и в един момент така, нали, не всеки успява да се събере и да продължи. Затова казвам, предизвикателство е. Има така един израз, в синергоетиката се идва позова на душата. Нали, не е, да, виждате, не е масово, може би съм първата, която тръгва така явно да говори за метода, иначе си има хора, с които се занимават, по-скоро масово, наистина, които са с рейки, оттам по-скоро стигат до синергоетика, защото чисто самата създарялка на метода, тя в началото е работила с рейки космоенергетика, стига до тези космоенергетика и стига до потоците, енергийните потоци на синергоетика. Но не е рейки, чисто когато аз съм питала моята учителка, защото ви казах, започна да се обучавам, никаква идея нямах. Какво е рейки? Не съм инициирана в рейки. И я казвам, добре, каква е разликата между рейки, синергоетика, космоенергетика, нали, всичките едни неща ми звучат, не мога да направя разликата, тя така ми го обясни. Затова казвам с почет, нали, някой, ако има, който се занимава с рейки, не е по никакъв начин за нещо лошо, така ми е обяснено на мен, аз го предавам. Рейки, ако работи по-скоро на физическо ниво, с долните чакри, и съвсем така едно просто сравнение, рейки, ако е работа с енергия, тип аналогов телефон на времето, което е със слушалките, с енергоетика е 5G интернет. И вероятна скорост тук и сега моментално. Да. И вече работим изцяло с духовните чакри. Затова казвам, нали, който като тръгне да му слиза като информация, вече много шашало ще звучи, ако ви кажа какви неща. Имаш вече просто един... Свръхсъзнанието ни какво е? Чрез свръхсъзнанието ние имаме достъп до вселенския разум, до всичко, което е там. В подсъзнанието имаме за всичко, което е преживяно през нас. Дали, то се съхранява. Съзнанието ние ползваме го 50%. Другата информация е в подсъзнанието. Вече ползваме свръхсъзнанието. Имаме достъп до всичко. Да. Тук има още един въпрос. Метода до какво се доближава синергоетика? Тета хилинг, рейки, медитация. Така, рейки не съм, не съм практикувала, нито някой на мен да ме прилагал метода. Тета хилинг, пак искам уточнение, защото, нали, пак сега метода като метод, но има различни терапевти и въпросът е кой как го ползва метода. Това, което аз на мен ме е правено като тета хилинг сесия, реално, нали, се е свързвала с полето ми и в един момент започва, даваш ли ми разрешение тази програма, заменям с тази програма. Нали, ако това сте ползвали, ако това се е случило и при вас, аз казвам от моя допир с Theta Healing, така беше. И чисто аз пък тогава много, когато правеше замяната на програмите, тялото ми буквално бях като кукла на конци. Ама е така, ръце, крака, и аз, ох, какво е това нещо. Да, не, няма нищо общо с Theta Healing. За дори по-скоро пак с уважение към метода. Метода, щом го има, той е нужен. Има много хора, на които да помогне. Аз ако имала съм клиенти, които, прямо казва, работи 2 години с този метод, пробвала е една дама, пробвала и моя метод, тя се казах, ако искаш да се обучаваш, ако искаш да правим индивидуална сесия, нали, поредица от сесии, предпочитам да си приключиш работа с този специалист, с този метод и тогава ела при мен. Защо? Ако е това, което аз съм преживяла през тази тета сесия, там ми заменят програмата.
Нали така става? Един негативен модел, изтрива го, вкарва позитивния модел. Само, че с енергоетика не работим така. Ако на някой аз му изтрия негативния модел, аз му отнемам опита. На някой аз, ако му задам да му изцеля болестта, тая болест, да, в момента чисто на физическо ниво той може да се почувства по-добре. Но е махаме. Тя, тая болест има послание. Този негативен модел, той е ресурс. Когато го махнеш, то ще се върне с много по-голяма сила. Дори за в момента да има, как примерно чисто народни лечители, енергийни лечители, които са се пренаси, нали, някой каза в един момент е излекуван, после обаче видиш ли колко, нали, са станали зле нещата. Да, защото не е разбрано посланието. С енергоетика не работим така. Чисто и в този момент аз бях се абсолютно коректна и чиста пред съвестта си, казах, завърши си там процес. Получваме това, което е отвътре, което ви казвам на ниво душа. Затиснатото. Ние го вадим навън. Да, в един момент ще има страх, ще има ужас, ще има загуба на контрол, защото трябва да го видиш, защото е затиснато. И ако отиде тази дама при другия терапевт и тя хваща тая негативна програма, изтрива и слага новата, какво правим и бим са двата метода? Да. Не е за благото на човека. Той човек в един момент ще го сриним. Нали? Така е. Единия вади, другия изтрива и слага нещо на ново. За мен беше, нали, категорично не. Да. Да, абсолютно подкрепям те. Наистина е много важно човек, ако е в процес с друг специалист, терапевт, да си продължи, нали, чисто информативно. Разбира се, може да се взима информация тук от срещите с тебе, нали, на някакъв следващ етап да се включи, нали, Да, стига да абсолютно. желая. Затова казвам, не съм против метода или нещо такова, Да. но както, примерно, дадах пример, работа с психолог, семейни констелации, Акашови записи, в този тип, нали, чисто и да си имате психолог, с който си правите постоянни срещи, нещата са съвместими. Там могат, примерно, много да помогне, подкрепят се. Но има методи, които се бият. Единия по-скоро почва с другия и Да. което ми е новото от при мен, примерно, цветните есенции на доктор Бах започнах много да ги ползвам. Когато при някой дойде, нали, трябва да продължим да работим, за да успее да трансформира. Специално при обучението, в индивидуалната работа, там казвам, като цяло много е по-мек и по-име щадящ процеса. Защо при обучението? Защото давате заявка, че сте ученици, че вече сами ще стигнете до същността на нещата. И много често на 6-7 ден, някъде там се получава криза. Идва им, в един момент падат и о, тук вече какви работи излязоха. И така им е малко драматично. След това, ако вече минем на 8-9, завършваме го. Въпросът е просто, той е 6-7 ден, не знам, така поне на 3-4 човека ми направи впечатление, че там този ден им е малко по-критичен. Не спираме, казвам, продължаваме да работим, за да може да се случи, но чисто в тези случаи есенциите на доктор Бах са ми перфектни. Те пък този емоционален дисбаланс събират човека, събират душата, дават му ресурса да продължи по всякъде да подкрепим да мине. Те е възможно най-лек процеса. Може ли малко повече информация за индивидуалните сесии да споделиш накратко? Така, индивидуалната сесия протича. Всъщност при индивидуалната сесия няма това посвещение в енергиите. Нали, разликата между индивидуална работа и обучение. При обучението получавате посвещаване, инициация в дадени енергии, които вие след това можете да ги ползвате, можете да работите с тях. Нали, като всяко енергийно посвещение и инициация. Индивидуалните сеанси поставяме тема, чуваме се предварително, изговаряме кое ви притеснява, съставям тема, уговаряме се ден в час, в който ще работим. Пак казвам, не поддържаме онлайн връзка, не поддържаме връзка по телефона, не е водена медитация или нещо. Уговаряме се в даден ден и час, затваряме си очите и се свързваме чисто енергийно. След като завърши енергийния сеанс, обикновено между 30-40 минути, чуваме се по телефона за обратна връзка, съответно на клиента, като усещания, което пак казвам, няма значение. Просто на мен е да усетя, да видя човека
как се е почувствал, има ли нещо, нали, вече когато пък има някакви осъзнавания, спомени излизат. Много често при някой, ако тръгне като информация, той помни само една част. Тогава аз му давам обратна връзка всичко, което е дошло като информация при мен. И много пъти тогава човек казва, някъде, да, бях под един водопад, да, бях във вода, о, да, имаше и нещо такова, започва да се припомня. Но дори по никакъв начин да не слезе като някакво осъзнаване и определена информация, процесът се... Ако аз, при мен тече информация, върви, аз съм свързан с човека и наблюдавам процеса, трансформацията. Пак казвам, при мен вървят картини, дали започва болката на душата, от първо лице ми идва, дали излиза някоя, нали, деструктивна програма, която е на ниво душа, все още е там. Казах, нали, пускаме ги с ума, преработваме ги в ума, но в душата стои. Дали виждам пък вече как е самия сеанс, как протича. Нали, обикновено винаги в началото хвърлят една чернилка, гледам откъде чисти, къде има окови по тялото, къде има тежести закачени. Вече накрая, нали, човека идеята е да му следя процеса, за да трябва в един момент вече да е в светлината, в светлото. Ако, примерно, остане в тъмнина, не е могъл да случи трансформация. Примерно, се повтаря темата. То така е и при обучението. Моята роля е, аз съм само канал за тези енергийни потоци. Те работят с човека. Аз съм човека, който наблюдава и следи процеса и усеща какво се случва. Така протича индивидуално, като след това, това, което е дошло като при мен информация, сядам, след това го напечатвам на компютъра и го изпращам на клиента. Като това не е нужно човека да стои вкопчен, да го чете всеки ден и какво значи, и там сега дай да разбера какво значи. Не. Това е, избутвате го настрани, може след една седмица, след 2 седмици да се попогледнете. Там са насоките, къде все още има да се работи. Кои програми все още са държат. В деструктивно, само да, Стасе, докато при обучението обратна връзка от учителя към ученика няма. Там е след този 1 час, само ученика дава обратна връзка на учителя. При мен следя процеса, виждам, нали, как минава трансформацията, нали, прочитам и каквото ми е дал ученика, давам му като обратна връзка, нали, просто чисто като насока, но не казвам, нали, какво е било при мен като информация. Тук е защото човека вече е ученик и трябва да стигне сам до тези неща. Благодаря, Ели. Точно днес казах пред майка ми, чета коментара в страха си да угодя на другите и да се харесам, приемам тяхната лъжа и това ме задушава. Искам точно да открия своята родова карма, своето аз и преживяваме защо душата ми е тук. Какъв урок имам аз тук, какво трябва да направя, защо всичко ми изглежда фалшиво и материално. Защо всичко ми изглежда фалшиво и материално? Защото е така, защото сме заобиколени от един фалшив свят, от един материален свят. И хайде да бъдем честни. Проявяваме ли истинската си същност? Първо, че ние не я познаваме. Ние сме моделирани. В толкова маски слоеве имаме отгоре си, че ние не се познаваме и ние самите не знаем кои сме. Нали, затова казваме и с метода. Почваме и сваляме. И не е ден, не е два. Нали, почваме, сваляме, сваляме, за да стигнем кое е това в нас, кое ме прави щастлива, кое е моята мисия. Нали, мисията, това са като цяло и ни добродетели, които трябва да развиваме. Как ще го случим? Изборът е изцяло наш. Аз, примерно, съм си канализирала мисията ми, нали така, да, минала съм през всичко това. Каква ми е мисията? Нали така, искам едни велики неща и мисията ми е да разпръсква светлина. Хе-хе, нали, колко велико така. Е, добре, нали, но аз казвам сега, примерно, и да работя в Енергопро, нали, аз пак ще разпръсквам светлина. Така че светлината, нали, може да я разпръскаме по всякакъв начин. Или, примерно, творец, да бъдеш, да твориш, но може да твориш по абсолютно пак по всякакъв начин. Чрез красота. Така, в общи линии, когато ти е хубава връзката с тая душа и когато и се довериш, много, много добре ви води, много добре ви показва. И мога да кажа, защото
Нямала съм ученик, който да, нали, всъщност да съм го обучила във всичките нива, които аз съм преминала. Нали, най-вероятно това е моят път да стигна, да го имам целият този опит. Но бях отворена към всичко, което ми се случва и то ви казвам, то са шамари, но хващам, нали, когато някой много ме нарани, много е така дори его, гняв, така и напуснах ли. То в един момент аз съм нямала повече работа там. Нали, било е нужно. Което случва в момента. Но толкова се бях запънала в страха материални в хубавата заплата, че дойде такъв така, ритник в задника. Много се разгневих. Супер бях бясна. Но този гняв го вкарах като ресурс. Дигнах телефона с всички обучения, които бях прекъснала, обадих се и казах, давайте ми дата за обучение, аз продължавам. И сложих край, напуснах работа, между другото, през мое обучение в K-Power метода. Изцяло се залагах, напускам работа, започвам нов път, и така, и така, и така. Работа и викам, ей, че хубав метод, много сладък. Четвъртък е в петък сутринта, се събуждам с предпаник атака. Не, просто че вече ги познават сковаванията и казах, опа, тяло, благодаря, че вече плаката ми беше така сложен. На следващия ден отидах и си подадах молбата. И това беше, нали, просто трябваше да ми ударят един голям шут, за да ми покажат, че там нямам, аз може да стоя, но щях дали не е. Както казва Стаси, умираш бавно, това е да. Дори си бях направила, е сега ви споделям, да си видя през пак в базовото ниво, още на базовото ниво има инициация в информационни потоци. Там е голяма игра и големи били стават с тях. Та отварям си информационните потоци и си задавам, нека да си видя, като съм с абсолютно ясно съзнание, че никой, ако е чиста същност, ако е една светла, висша същност, тя няма да ми даде направление и да ми каже, че ще направиш това или така, така трябва. И никой няма да ми ръководи пътя. Душата ми ще ми покаже. Но исках чисто да си видя. Нека да ми се покаже ситуацията, в която аз оставам на работа. Искам просто да я разгледам отстрани. Защото при мен начинът, по който идва информацията, е чрез картини, метафори и се виждам в едни така дебели златни вериги и така едни монети падат. И аз, защото ставаше въпрос, ако предложиха ми да остана, да ми дигнат заплатата и съответно започваше изкушаването. Искаме и още тая по-голямата заплата. Влизат и ни големи поръчки, ох, нали, ще имаме големи ти бонуси. Сега, ако още няколко месеца остана, дали да не излапам бонусите, то е едно ламтене вътрешно, изкушаване. Нали, това е. И стоя и си мятаме ни златни така жълтици, ма и ни хубави вериги, окована. И казвам, добре, нека да си видя ситуацията, в която аз напускам работа. Никаква идея нямам, нали, как ще ми се развие пътя. И само виждам как просто си дигаме ни големи, огромни крила и само казвам, свободно съм. И мисля, че пред двете картини. Имаше страх, да, много и месеци наред, тръгвайки дори по пътя, така имах страх, мога ли, ще се справя ли, как, защо. Но, където казвам, дори преди една година моя близка ми беше споделила за коучинг крил, но не преди една година не бях готова. Което как за тая една година такива уроци, такива изпитания преминах, просто трябваше да си ги мина и още малко да попорасна, за да мога да бъда стабилна и да се справя. Може ли да се каже, че синергоетиката наподобява регресия, кашови записи, светът на ангели, архангели в пътя на себепознанието? Ами, Ай! да, както по време на регресия, нали, пак може би е при всеки различно. Примерно, споделям ви при мен как беше регресията. Идваше като знание, което ви казвам сега, може да използвам думата картини, но не ги виждам визуално. Знам, тече информация, този човек е там, той е с окови, това се случва, така е. Абсолютно и като информация, често нямам визуално картини. По време на моята регресия така беше. Знам, че съм фейс и коя държава, знам кой е до мен и какво ми се случва. Върви информацията като знание. Ако при вас е било по този начин, да, както е регресията. Акашови записи, когато работим с
енергията на архангелите, идват посланията. Посланията как идват? Пак признание, като мисли в главата ви, да, по този начин. Като вече има определени клиенти, които много силно усещат с тялото си. Може да усети топка, гадене, когато е чистенето някъде, да има болка, дискомфорт. На друг да му е много леко, други почват да плачат. Нали, има... Много е различно. Но ако по този начин ви е идвало като информация, допира да са кашови записи и регресия. На този тип. Когато е воля на медитация, нали, вие почвате и се водите от полето и знаете, че нещо се случва и пак, което е много често преди този, който води медитацията, да е произнесъл нещото, вие почвате и го правите и го случвате. Да. Но тук по време на работа не ви водя, в смисъл не поддържаме връзка. Чисто много е интересно, случва се така на моменти, не на моменти, на моменти е по-ясно изразено, контактуваме през висшите азове. Директно можеш, мога да в началото, когато бях по-неуверена, примерно питах човека, нали, готов ли си да приключим сеанса? И давам ви така пример, завършила съм базово ниво съвсем заедно. И много ме е, нали, вълшебен, много ме е интересен този свят тук, пък ако знаете аз какви картини, по един час в какви светове бях, къде хора, какви неща правя. И първият човек, с който опитваме, съпруга ми. И аз като ученичка му с един лист изпълнявам всички стъпки на 2, 3, 5, 6, да ги запомня кое след кое, защото то си има, нали, как се отварят потоците, какво се задава, как го правиш. И сме седнали с мъжа ми на един диван, иначе няма значение. А, да, вижте, преди много години никаква идея си нямах, всъщност, докъде ще стигне, с какво ще се занимавам. Казвам, ако преди 15 години някой ми беше казал какво ще правя в момента, щях да падна от смях. Щях да се заливам и да плача от смях. Та преди години много съм се мечтаяла да имам работа, с която мога да работя от всяка една точка на света. И на него етап съм... достъп, нали, като за такава професия, нали, по-разпознаваема, IT специалисти, обаче аз с технологии съм супер зле. И викам, ей, че хубаво, и какво име е яко, има от всеки един остров и където е. Та, вече имам мечтаната професия, абсолютно. Няма значение кой къде е, на коя точка по света. Дори да нямаме интернет, просто да се напишем, да се уточним в колко часа ще работим, сядаме, затваряме очите и се свързваме. Нали, по никакъв начин не зависим и от технологиите, и от интернет. Интернет или мобилна връзка ни трябва след това, за да го изговорим какво се е случило, но за енергийната работа нямаме нужда. И си загубих мисълта. Добре, може ли в съня ни да изчистваме себе си сънувайки? По принцип, когато сънуваме, знаете, изпадаме в едно много по-дълбоко състояние, започва да, но също може да преработвате. И знаете, астралното ви тяло пътува и може и не знаем къде ходи. Да. Тяло. Така е. Скъпи... Може да започнат сънища. Както казах, бях дала за пример една дама, с която работех по време на енергийния сеанс. Нищо не усеща, но при нея много слиза информация чрез сънищата. Примерно, казва вечерта, в съня ми дойдоха отговорите, от които имах нужда. Аз нищо не си спомням от сънищата ми. Нищо. Никога. И така, и така. Мисля, че като по-малка се спомнях, но явно много бързах да порасна, не знам. Да, добре, скъпи, приятни, невероятни хора, наши гости, вече и наши приятели. Продължаваме във вторник, когато Ели ще се включи с следващата нейна тема. Малко объркахме заглавията на темите, но разбира се, и следващата тема ще бъде афиширана през ноември месец. Може да следите събитията, които ще се обявяват в Coaching Reel. Може да се контактнете лично с нея, тъй като от 1 ноември започват инициациите за тези от вас, които искат да се включат в това да започнат първо ниво по синергоетика. А пък, ако нямате такава опитност, моя лична препоръка от моя опит през всичките тези години с различни специалисти и разбира се с това, което преживях с Ели, може да си направите една такава първа среща с нея, нали, първа терапия, която тя да ви проведе.
препоръчвам за тези от вас, приема, които не сте се занимавали по-дълбоко с енергийни практики. Да, ще ти изпратим информация. Може ли само да те помоля, Мирена, може ли да те помоля да се свържи с Ели на Viber? Ели, може ли само пак да повториш телефонния номер? Можеш директно да я пишеш, за да си оговорите, нали, да, направо си оговорете среща, за да уточните как да процедирате. За тези, тръгнах да казвам, за тези от вас, които не сте имали такива енергийни, практически по-дълбоки работи с себе си, може да си направите някаква поредица с Ели, да усетите, да почувствате. Разбира се, това е за нас. Ние да левитираме по един малко по-спокоен начин тук на Земята, защото енергиите са много различни и много разнообразни в момента. Всичко се случва толкова динамично. Така че, за да сме по със себе си, по, как да кажа, по повече с нашата енергия, повече събрани, не толкова разпиляни навън. Аз поне така го почувствах. Смятам, че може да си го подарим това. Метода, това правим. Метода всъщност отключва всички потенциали, които имам. Във всеки и така едно от мотото на метода е няма. Ако ви е интересно, примерно така като вметка, не знам дали знаете, че Хитлер всъщност е имал талант и много е мечтал да бъде художник. И искал да учи това, но всъщност не му е било позволено. И тук е, вижте, един талант, един ресурс, една сила, която е използвана в деструктивен коридор. Ако на него му беше позволено и го бяха оставили да бъде художник, да, сигурно за нас всички ще бъде малко шантав, трала художник, такъв доста екстравагантен, но ще да бъде просто един различен художник. Реално това е невероятен ресурс, който не е използван както трябва. Та това прави синергоетика във всеки един има. Затова дадах пример със себе си. Нямала съм никаква дарба преди това да виждам и така нататък, но то е стояло заключено. Дали? В един момент ми се отключва и е това е да си отключим потенциалите и да почнем да ги ползваме. Какво се случва? Проглеждате ви, хора, проглеждате. Почвате да виждате нещата по различен начин. Така. Да, това свят е такъв, което казвам, не, че няма да има моменти, в които ще паднете, ще отидете в ниските вибрации и така нататък, но по-бързо се дигате. Почвате и само засичате какво има да се поуправи, къде тук, какво ми показва, давай, дигам се. Продължаваме във вторник. Свържете се директно с... виждам, че тук някой в последния момент се включва. Директно може да се свържете с Елица. Продължаваме с нашата невероятна тема и до нови срещи. Още веднъж благодаря безкрайно много за това, че сте с нас. Благодаря. И да се развиваме. Ели, чести почитания за всичко това, което правиш. Благодаря ти за задържаната енергия и пространството, което създаде. Една невероятна съботна вечер ви желая на всички. До вторник вечер чакаме Елица. До вторник, дами. Чао! Прекрасни почивни дни. На теб.